Развитието на бебето през 22-та гестационна седмица. Към 22-та гестационна седмица половите органи на бебето са в процес на усилено развитие и се подготвят за деня, когато самото то ще има деца. Ако е момченце, първите сперматозоиди се образуват в тестисите, а ако е момиче, то вече има около 6 милиона яйцеклетки в яичниците. Мозъка на бебето се развива ускорено, като всеки ден се добавят нови мозъчни клетки. Ще забележите, че циклите на будуване и сън са по-ясно различими, като ще има периоди, през които то се движи по-слабо.